Сеитбата на пролетни култури е в разгара си. Някои зърнопроизводители в Великотърновско намаляват площите с царевица и слънчоглед заради трайното засушаване у нас през последните години. Такава практика прилагат и в земеделското стопанство в село Момин Сбор, където през тази година засетите площи с пролетници са 3400 декара. Имаме 3400 декара пролетници, от което 2300 декара е слънчоглед и 1350 царевица. И на една част сме орали, като на този блок е наоран, след това култивиране и се идва да извършваме с торение, торовнасене. Сейми семената на 5 см дълбочина са, за да използваме влагата. Старанието ни беше тая земя да я облагородим, защото не само, че е вкислена, ами пехато беше около 3-3,5. Земята беше просто използвана нерационално. И започнахме тогава да влагаме торови от Франция и други. Както казах преди това, и извършвахме варуване на цялата земя. За сега мисля, че тая земя е в добро състояние и добивите ни е по-малки са, отколкото ресен и другите черноземи надолу, но все пак са задоволителни. В момента тече сеитбата на пролетници, слънчоглед и царевица. Всичко това в момента, за да намалим разходите, го правим с торовнасене. Тора ни е карбамид с инхибитор, като по този начин ще направим така, че ще си подхраним растенията в началните фази. След това вече, като засеем, ще видим четвърти-пети лист, като стане царевица, слънчоглед, ще видим от какви запаси евентуално има нужда, с какво ще трябва да се третира. Нивите в стопанството в Момин Сбор дават добър добив благодарение на дългогодишна обработка и грижа от страна на зърнопроизводителите. Тия земи бяха много вкислени. Те просто не даваха необходимия добив. Потенциала им се изяждаше от киселеността. След това започнахме с френски торове, с уборски тор и долу-горе сега сме на едно ниво, което мисля, че сме средно за площите, които са в дълбочина към Свещов. Качеството на земята е поддържаме, може би не 5 години, а 10 години вече, защото виждате на този блок, който не е наш, какво е качеството на пшеницата. Всъщност тревостоя е малък, пожалтяла пшеницата. Докато нашата е насреща, има зелен оттенък, даже би казал, че има места, където толкова е зелена, че чак си ней. Зърнопроизводителите вече се адаптират към последиците от климатичните промени и намаляват площите с пролетни култури. Изминалата селскостопанска година те определят като добра. Като средна я определяме, царевицата ни беше около 400 кг, пшеницата близо беше 580-600 кг, а слънчогледа ни беше и той около 200 кг. Това не е много добре. Но все пак задоволително при тия условия на засушаване. Ни се съобразяваме с това, като увеличаваме площите на есениците, на пролетниците твърдо ги намаляме. Царевицата ни по-рано беше 2000 декара, сега е 1300. Есениците се качат на 3500. Така че мислим, че при есениците се използва зимната влага,
И затова ги увеличаваме. Инак при тия сушеви години ние не се надяваме да получим кой знае какви добиви от Царевица и Слънчогледа. Въпреки на време ги засяхме, в момента ги сеем с торо внасене, да не фърляме и много тор, защото при Царевицата на времето фърляхме по 45 кг. Сега я сеем с 20. Това двойно е намален азота. Добива миналата година, сравнение с това, че беше сушева, въпреки всичко, за тези условия беше добър, за това сме заложили на тези семена. Доволни сме от фирмите, с които работим. Както всички зърнопроизводители у нас, и фермерите в Момин сбор извършват големи разходи за дейността си, които трудно се покриват заради ниската изкупна цена на зърното. Разхода ни винаги е голям, а цената е малка. Да, изкупната. Изкупна цена е много ниска и ни зато и се придържаме към по-малко разходи да правим, но така или иначе ние за плевели трябва да третираме. Азота го намалихме, но мисля, че това, което направихме, да го внасяме с сеитбата заедно, е положително и по този начин намаляме средствата, които минават като разход. Българският фермер наистина няма как, но ни се надяваме, че тая трайност, която е в намаление на цените, ще се промени. Да. Населението гладува. Няма как да не се увеличи цената поне малко. Независимо, че всеки казва, големи запаси има, но аз съм убеден, че няма големи запаси. В момента есенните култури в Момин сбор се развиват много добре, а при благоприятни климатични условия и достатъчно влага, фермерите ще се надяват и на добра реколта. В момента са много добри пшениците. Очаквам, ако паднат и валежи поне два през май месец, да фанем едно 700 кг. Може и повече. Аз давам ниското ниво. Долна граница. Долна граница. Те се виждат от дълбочина, са добре нахранени. 25 кг сме турнали карбамид, кой е енерджи, който си отдава бавно хранителните вещества, напръскани са срещу плевели, чакаме сега второто пръскане с фунгициди и ако има нужда, ще ги напръскаме и с инсектициди, но аз се съмнявам, че ще се появи житна дървеница или лема, защото при нас тия двата неприятела са в диапаз. Тук си обогатих опита с земеделските култури, като маслодайни, като зърнено-житни. Така той обогати и моя опит, защото аз нямах такъв преди това. Имах повече опит в зеленчукопроизводството, но така с него постигнахме едно добро съвършенство и направихме един чудесен екип. Дано за напред пазара се раздвижи и нека всички фермери да има щастлива и хубава година и нека всичко да бъде с времето с тях и изкупните цени да се покачат, за да може и за напред да се работи малко по-спокойно. Земеделските производители се надяват изкупните цени на зърното да се повишат, за да може да покрият извършените разходи през тази стопанска година.